Здравейте! Това видео ще ви покажа как сами да се вкорените и да се размножите лоза в къщи. Като за целта ще използвам единият от тези двата летораста на тази млада лоза. Ако сме решили да размножим една лоза с китайски отвод, най-удобно е да запазим летораст, който е подкарал по-близо до земята. Изкопал съм плитка канавка, в която ще положим този литораст. Полагаме го внимателно, внимаваме да не го счупим. И през разстояние оставяме пъпчици непокрити с почва. Отбелязваме тези места, колчета. И лятото тези пъпки ще излезнат литорасти, които ще прививаме по колчето. И чак тогава ще попълним с още пръст. През лятото литорастите излезнаха и по никакъв начин не пречат на съседните лози. Имам няколко страхотни литораста, които излезнаха от този литораст, който положих под земята. Надявам се от тях да излезнат няколко страхотни лозички с хубави корени, но това ще го видите в края на видеото. А сега през лятото, когато засуше, пускам да ги поливам с капково, за да може да се образува една добра коренова система. Края на месец ноември е и искам да ви покажа резултатът. Пръчките са напълно вдървесени. Ето я. Едната пръчка. Лозата плододава нормално през тази година. А ето я и пръчката, която положих под земята. Сега е време да я извадя. Ако нямате
втори литораст на млада лоза, която да размножите по този начин, може да използвате и един от тези странични литорасти, които покарват по стъблото на старите лози. Но е изключително важно да се знае, че когато вкореняваме и засаждаме лози на собствен корен, опасността от филоксера е доста голяма. За радост, в региона, в който аз живея, тази болест не е разпространена и затова по-голямата част от моето лозе е от лози, които сам съм се вкоренил на собствен корен. Но ако вие искате да засаждате и отглеждате лоза на собствен корен, задължително трябва да направите проучване дали в региона, в който живеете, филоксерата е разпространена, защото тази болест е способна много бързо да унищожи лозовите растения. Това е за сега от мен. До скоро!